Окей, привет от деждовния сезон в Дананг. Ще ви разкажа в детайл, в краткосрочен план, в дългосрочен план. И жена ми и децата много го харесаха. Как да оцелеем по-добре във Виетнам. Много се стресирах, поне жена ми много се стресира. Чакайте да спреме тук. Бамбел, окей. Изведнъж получавам, тръгвам да проверявам, тя жена ми вика, не, Димитър, елата ми так, това струваше $10,000. Не искам бързици в коментарите. Кафе, да. Погледнете на какво място сме. Окей, привет от деждовния сезон в Дананг. Най-накрая пристигнахме. И имам в момента прозорец, в който не вали. И мога да заснема видео. Затова тръгваме. Ще видим какво ще стане по пътя. Няма абсолютно никаква представа. И днеска ще ви разкажа в детайл какво да правите с наемането на апартаменти. В краткосрочен план, в дългосрочен план. Проблемите, които ние имахме, доста се стресирахме, доста проблеми имахме, защото нещата се оказаха не точно такива, каквито очаквахме да бъдат, идвайки сега. Ще ви разкажа какви трудности срещахме, какви проблеми имахме. И така, да тръгваме. Сега ще ви закача така тук. Хоп. Опа, я видиме. Нещо такова. Преди да се изстреляме, ще ви разкажа в две изречения за Сайгон. Страшно много ни хареса. Много ни хареса място, много ни хареса града. Голяма е лудница, тъй че предполагам, че 2-3-4 седмици, може би месец и ще поудееме. Но интересно нещо, което се случи там, беше, че я да видим така дали ще мога да говорим. Би трябвало да ме чувате. Няма как. Трябва тук заради гадорите, които се случват. Така. Интересно нещо, което се случи там е, че последния ден, буквално последния ден, се срещнахме и запознахме с един българин, с Йордан, който живее там, който ми писа също с коментарите, нали, Ванка така и така, да се видиме това онова. Аз в началото бях такъв супер скептично настроен. Обаче, после викам, беда е, нали... Чайте да пуснем тук шумоизолацията, да ме чувате. Викам, беда е, нали, да се видиме. Защото, нали, не позна човек, не го познавам, в последния момент ми пише, ние буквално тръгвахме с влака за Дананг след 5-6 часа и се видяхме с Йордан и честно казано всички бяхме очаровани. Много готин пич, живее там, мисля, че от 20 години каза, женен е за виетнамка, създали си прекрасно семейство. Баща му, доколкото разбрах, е виетнамец, майка му българка. И заведени на едно ресторанче, хапнахме, даже ни почерпи, аз такъв направо, нали, не мога да повярвам, исках да плащам, той вика, не, на моя територия сте, аз черпа. Викам, окей, като дойдеш Дананг, викам, аз черпа. И жена ми и децата много го харесаха, супер възпитан мъж, много готин пич, много добре си изкарахме. Данчо, поздрави. Йордане, айде не Данчо, да не вземеш нещо да се обидиш. Не знам как ти викат приятелите. Смея твърда, че от дигитални леко станахме и real life приятели. Надявам се пак да се видим. Даже съм сигурен, че живот и здраве пак ще се видим, било то в Дананг или в Сайгон или някъде другаде по трасето. Защо ви разказвам тази история? Разказвам ви, защото аз по принцип по натура съм доста интровертен, колкото и да е странно, че правя в момента видеа. Така, по натура съм доста интровертен и на доста хора отказах да се видим в България, не на доста ми, на всички, всъщност никой не се видях, обаче това го отчитам като огромна моя грешка. И го отчитам като огромна моя грешка, тъй като
Нали, това ми виждане с Йордан ми даде да разбера. Той ни даде много съвети за. Той ни даде много съвети за, нали, за Сайгон, за Слънцето, въобще за виетнамците. Нали, човек, който има много опит, веднага ни даде много положителна обратна връзка, не обратна връзка ми, положителни съвети за това какво да правиме, как да оцелееме по-добре във Виетнам. Нали, как децата да пресичат. Такива неща, те са дреболи, някои от нещата ги знаехме, но факта, че той ги потвърждава и казва, нали, това е добре да се направи така, това е добре по този начин, онова по този начин. Човек е живеел 20 години в Сайгон. Много добри съвети ни даде и много добре си изкарахме. От всеки може да научиш нещо. И аз, понеже цял живот съм работил, нали, на бюро и не съм срещал с много хора, първата ми реакция, каквато беше и към Йордан първоначално като ми писа, беше: абе, какво ще се виждам, нали, с този човек, по-добре сме си сами, което е огромна грешка. И го отчитам като грешка и мисля изцяло да го променя това нещо за бъдеще. И да почна да се виждам с повече хора. Даже сега съм се разбрал с един пич тук в Дананг. Тоест не съм се разбрал, но си говорихме, че той събота и неделя почива, през седмицата работи. И евентуално се видиме този уикенд. Така на по кафенце за половин един час да разлафиме, да обменим опит и така нататък. Това общо взето за Сайгон много ни хареса. Много готини хора. Даже и с българи се запознахме с Йордан там. И определено мислиме отново да го посетиме този град за по-дълго време. Хванахме влака, предполагам сте гледали видеото, ако не сте го гледали, го изгледайте. И дойдохме в Дананг. Дананг в момента е дъждовния сезон и времето е много, как се казва, спорадично, хаотично. В момента, както забеляза, съм по къс ръкав, защото е към 27-8 градуса, обаче буквално преди час валеше като из ведро. Направо се едно кофа вода изсипват отгоре и това е дъждовния сезон. Ту вали, ту не вали, грее слънце, вали дъжд. Абе, хаос, бе! Всъщност ще продължим още по-надолу. Хаос! И сега имаше прозорец, в който не валеше. Та реших да излезна, да отида да закуся. Закуско обяд да направиме. И да си поговориме за нашите премежди с апартаментите. Значи, ще ви разкажа първо за нашата стратегия, после ще ви разкажа какво може да направите вие, което е по-добро от това, което направихме ние. Само да си въведа за една секунда адреса. Където отиваме. На 2 км сме. Така, пристигаме ние и бяхме решили да си запазиме където бяхме в стария апартамент, където ни струваше най-да малко повече, поне за нашия бюджет. И оттам да тръгнем да търсиме апартамент на спокойствие. Децата там са спокойни, като нашия приоритет беше къща. Значи аз бях направил проучване и бях установил, че тук ако дойдеме зимния сезон, би трябвало да успеем в диапазона на около 900-1000 лева да си намериме триетажна къща в един от трите квартала, които искахме, като кварталите, в които ние искаме, 2 от тях са покрай морето, обикалят туристическата зона. Нали, един му е отляво на туристическата зона, другия отясно или отгоре, отдолу, както искате го гледайте. Просто да не сме, нали, точно където са туристите, където цените са много по-високи, обаче в същото време да сме близо до плажа и до чужденците, да може с тях да комуникираме. Третия квартал, който избрахме, е Хай Чао, който е
от другата страна на реката. Всъщност, както забелязвате, в момента минаваме през моста и от другата страна на този мост, покрай реката, всъщност е квартала, който бяхме избрали. Логиката беше следната: искахме да сме сравнително близо до морето, на оживено място, да не се забиеме в трета глуха и да не трябва, нали, хората, които познаваме обикновено са в морската част, да не трябва да пътуваме 20 минути, за да ги видиме. Нали, може да си представите, ако живееш в Люлин и Младост, нали, примерно живееш в Младост, твоите приятели са в Люлин, сега ще се виждаш с тях, ама ще е доста по-рядко, отколкото на нас ни се иска. Ето е реката, тук няма как да върта камерата. Но тук от другата страна на реката, покрай реката е Хайчао. Също сега точно в него ще караме. И това бяха трите квартала. Влезахме в Facebook групите, свързахме се с 2 брокера през наши приятели, които трябваше да са по-добри. Сега, честно казано, според мен нивото на брокерите тук е средно. Също сега като се замисли, то навсякъде е средно и в България, дори близки приятели, които са брокери, не мисля, че нали си, не знам, изкарват всичко от себе си, за да намерят апартамент. Може би ценовия диапазон, в който търсиме, не е достатъчно лукративен за тях, нали, искат за по-голяма комисиона. Предполагам, тук е същото. Сега, ако си търсихме за 3000 лева, най-вероятно щяха доста повече да се раздават. Ние си търсиме за 1000. И затова, според мен, тук не трябва да се залага на качество на брокерите, а на количество. Тоест, влиза се по Facebook групите и почвате масово да пишете на всички, които пускат обяви. Оттам те се свързват с вас по WhatsApp и почвате масово да обикалят. Ние имахме 4 дена, даже 5 бих казал, имахме 4 нощувки, което сме да твърда е много малко. Според мен трябва да си направите... Чайте само тук да завиеме, преди да ми продължи мисълта. Трябва да си направите едно стабилно търсене, идвате за минимум 2 седмици и почвате да търсите. Споменах и в предното видео, през групи, като намерите нещо, отивате и гледате, защото снимките обикновено ги правят в началото, като е пуснат апартамента и той като е ползван 5 години или 15 години, след това те пускат същите снимки от началото. Което, разбира се досеща изключително заблуждаващо, като отидете, като видите апартамент, той е че амортизиран, захабен, в окаяно състояние и е добре да направите оглед през деня. Казах, добре да минете и вечерта през деня, защото в момента влиза строителния сезон, не само дъждовния, а и всички почват да строят. Момент, че май объркахме леко пътя. Не, тук сме. Странно. Мисля, че сме в съвсем различна посока. Аха. Така. Продължаваме. Леко объркахме. Или не сме. И то ние ако не объркаме пътя, не знам кой ще го обърка. Така. Задължително отидете през нея да видите дали не се строи около апартамента. Сега, ако нямате проблем с строежите и обичате да ставате рано, не е чак такава драма. След това отидете вечерта да видите дали няма пеещи кариоки. Това е по-голям проблем, защото все пак е вечерта. И ако е много шумен квартал, ако има заведения, ако местните в квартала пеят, ще имате проблеми с съня. Така, сега, ако бюджета ви е от 1500 лева нагоре, не мисля, че ще ви е много трудно си намерите нещо много хубаво. Но това, което се е случило тук е, че цените държат. Тоест, аз очаквах дъждовния сезон да са паднали значително. Не са. Всъщност те са паднали, обаче понеже
преди това в летния са се качили, реално това, което беше пролета, от тогава насам са около 5% по-високи. И всъщност да си намериш къща за около 1000 лева в състоянието, в което ние искаме, в кварталите, в които ние искаме, стана значително по-трудно. Сега не казвам, че е невъзможно, просто трябва доста по-дълго време, за да се намери. Това, което направихме ние е, че след четвъртия ден си взехме за 3 месеца апартамент, компромисен, който е най-дея по-скъп, 1100 лева ни струва, обаче в квартал, в който ние искаме и ни дава спокойствието, което ние искаме. Много се стресирах покрай търсенето на апартамент, жена ми много се стресира. Работата почна да имам и проблеми там, да губа пари, много пари и просто преценихме, че трябва да се успокоят нещата. Взехме си за 3 месеца, платих ги наведнъж, за да може цена да ми е най-дея по-добре. Искахме към 1200 лева. Успях да ги спазаря за 1100. Даже под 1100, но поискаха да плата наведнъж. Тоест аз им предложих да плата наведнъж, за да е по-евтино. Януари месец отново ще търсиме. Отново тръгваме на поход за апартамент или за къща. Чакайте да спреме тук. До тогава ще сме на апартамент. Сега малко съвети за това какво да търсите. Значи, влизате по Facebook групите, това е, че го споменах. Масово почвате да пишете, ако ви трябват Facebook групи, ще ви дам. Ако ви трябват агенти, ще ви дам, но ви казах, според мен тук е важно да са повече агенти, отколкото качествени агенти. Поне такова беше моето изживяване. Съвети за преговори. Ако може да платите някой найма наведнъж. Ако можете да платите някой найма наведнъж, това би било супер като чип за преговаряне. Ако можете да вземете за по-дълъг период от време, също. Естествено, колкото по-дълъг период от време взимате, толкова по-добре. Ако платите наведнъж примерно 3 месеца, е една цена, ако платите наведнъж 6 месеца, друго. Ако платите цялата година, е трета. Много къщи видяхме, много апартаменти видяхме. И честно казано, в ценовия диапазон около 1000 лева на този етап е трудничко да се намери нещо хубаво. Нали, разбира се, може да се намери. Чай да видим на къде сме. Разбира се, може да се намери, но ето го маркета. Може да се намери, но трябва повече търсене. Сега ние търсиме Бансел при моята леличка. Hello. Ciao, Chi. It's okay? Okay. Oh, wait. Sorry. Bансел. Bансel. Sorry. Wait. Bun. Oh. Sorry. Окей. Чакайте, че докато си намеря леличката. It's okay? No, the same. No. Okay. Okay. Same. Yeah, but Big. yeah. Ciao, Chi. Okay. Cho tôi một. Yeah. Chung.
Yeah. Yeah, this and this. Cái này. Đúng rồi. Ăn bánh tê và lẩu hàng rồi. Chị có không? Có. Thổi đi. Có. Ok. Quen mà đi lẩu hàng bên kia. Thịt bò? Thịt heo? Thịt heo? Ok. No thịt heo hay no bò? Mocho. Biết rồi. Mocho. Nhưng mà bò. Yeah. Mocho. Một chút. Come on. Đi qua đây 5 tháng, học bên Việt 2 tháng này, phải không? Đi qua đây 5 tháng rồi, học bên Việt có 2 tháng à. Come on. Tiếng Việt khó học là như vậy. Окей. Това е типично тяхно ястие, което се казва бансел. Бамбел. Окей. Добре. Окей. No bánh nước, bánh bèo. Бамбел. Бамбел. Bánh lọc. Bánh lắm. Bánh khọt. Bánh Khọt. hổ. Bánh hổ. Bánh canh. Bánh can. Ok. Bánh can, bansel. Bánh lọc. Bánh lọc. Bamбел. Bánh lọc. Bánh can. Окей. Вау. Окей. И всъщност това са такива оризови с тапиока. От оризово брашно се прави. Майче. С като дъмплинги. Такива... не мога да ги хвана. Ето сега ще ви покажа. Ето ги дъмплингите. Вътре имат скариди. Имат различни неща. Имат скариди, имат яйце. Това е такова пържено яйце, пъдъчено мисля, че. Слагат салатка. Ето го пърженото яйчеце, сега го извадиха. И отдолу има салатка. Имаш, това е свинско. Като свински салам си го представете. Ето. Това е телешко. Като телешки салам си го представете. И отдолу имаш салатка. И слагат от това техния вкусния фиш сос. Слагат техния рибен сос, който е такъв сладко-кисел. И разбира се, ние ще сложим и лютичко. Това е сладко люто. Това ядене струва 30 000, което са около 2 лева. И по принцип се яде с лъжици, или с вилица, или с клечка. Ядем се. Не знам какво се вижда на камерата в момента, но мен това ми е любимото яйчецето. Типично за Среден Виетнам, Централен Виетнам. Много вкусно. Много особено, защото е тия с един такъв лепка вкусено да жиле. Ето, това също. Това с някаква риба. Камънчи. Ето, даваха ми салатка, която е наразък тук с... Ngon quá. Вау. Ето тук отдолу вижда соса. Това е... Те го водят рибен сос. Това също мисля, че го има основа в Централен Виетнам. Чили. Много вкусно. Просто наистина е страшно вкусно и поне на мен ми е вкусно, да. За апартаментите
Трябва да с търпение, повече време, повече обиколки от нас. Няма пробвам това. Това е свинско. Хел. Тит хел. Свинско. Ngon. Dạ, đúng rồi. Vé số. Không. Ủa đây, vé số. Không. Thank you. Không. Удар ми преват. Толкова различно от българските вкусове. Просто ето го салама. Много различно от българските вкусове. И честно казвам, не знам дали на всеки ще му хареса. Аз, примерно, съм огромен злояд. Но някакси тук си казах, че трябва да експериментирам и да пробвам. И си поръчам някакви неща, ето, примерно, никой не би ги поръчал. И честно казано, нали, по някакъв път се случва да не ми хареса, но в повечето случаи съм приятно изненадан. Ето, погледнете сега това как си го направих. Сложих си едно е такова отдолу, едно отгоре, под средата лук. И ще му добавя телешко. Титбо. Много вкусно. Ngon quá. Ok, chị bao nhiêu tiền? 30 chục. Đúng rồi. Tôi hiểu. Yeah. Cảm ơn nha. Ngon quá. It's really good. Một năm. Yeah. Soncha. Ăn sống ở Soncha. Đúng rồi. Yeah. Ok. Cảm ơn nha. Chào chị. Много готини хора. Sorry. Много готини хора. Трябва виж тук какви работи има. Така, завъртам тук камерката. Окей. Чао, бан. Пазарчето. Така. Добре. Това е един от така популярните пазари тук в Дананг. Мисля, че са 2-3 така по-големички. Имаш Хан маркета, който е най-големия и най-известният туристически. Това е Кон маркет, който е по-лоуки, по-такъв, по-скрите. И има по-малко туристи. Много по-малко туристи. Не знам дали забелязахте, че май нямаше никакви даже около мен, докато ядохме. И тук идва ред да ви разкажа вчера какво ми се случва. Карам. Взех си едно моторче електрическо. Не искам базици в коментарите. Електрическо моторче си взехме. Истината е, че нямам книжка, защото аз съм с австрийска книжка. Трябваше да си изкарам българска, за да мога да си изкарам разрешително за Виетнам. Много сложно, не ми остана време и сега не мога да карам тук мотор, защото нямам разрешително. Но имаме електрическо,
което върши работа за града. Идеално. Караме си вчера с Валето на един много голям път, с 60-70 км в час карам, което е максимума на моят мотор. Връщахме се от един магазин и изведнъж получавам, защото нали, навигацията ми е на телефона, изведнъж получавам съобщение от Revolut, че някой ми е пуснал 10 лея. Викам, какво става? Тръгвам да проверявам, тя жена ми вика, не, нали, как сега тук, докато се движиме, ще ни отрепеш, права беше. Проверих в къщи. Също това е фамена там. Това там е Гол магазина, което е, може да си го представите като такова голямо, като големите Лидали. Не като Фантастико, защото е доста по-ефтин, а като Лидали. В едно от бъдещите видеа ще ви покажа вътре какво се случва. Много интересно. Сега няма да се отплесвам. Карам си и гледам това съобщение, нали? И в последствие чета Димитър, елата ми так, ми е пуснал 10 лея. И нещо ми говори за видеята там, че били много готини видеята, това онова. Абе, кефи си човек. И всъщност, значи аз съм си закачил отдолу в описанието, не знам дали забелязали, линкове, които нали, подпомагат на канала. Един е за Agoda. Agoda е като представете си booking.com, само че за Азия. Доста често има по-добри оферти там и примерно ако си вземете през моят линк, получавам там някакви къси проценти, нямам представа колко е, но примерно ако идете за 2 седмици тук и запазите през линка, нали, подпомагате канала. Другото е Safety Wing, което е номадска застраховка. Това, ако идвате за кратко време, горещо ви го препоръчвам, нали, за по-дълъг период е добре си направите тук с местни застрахователи, ако стоите примерно година. Но ако идвате за 2-3 седмици, според мен това е задължително и ще ви кажа що, защото аз 2018 бях в Щатите за 3 дена и на втория ден получих бъбречна криза. И трябваше да ми правят да ми вземат урина, кръв и скенер. Това струваше $10 000. И от тогава, всеки път, като пътуваме, което се случва веднъж, за кратко време, правя застраховка. Ако си вземете застраховка през Safety Wing, също подпомагате там с някакви къси канала, нямам представа колко е точно. И съм си оставил линк за PayPal и Revolut. Обаче, при нас това го вкарах преди 3 месеца. Не съм очаквал да се случи нещо там, просто след как ги оставих, нали? И също сега Митко, е първият човек, който пусна 10 лея. И аз такъв, нали, не мога да повярвам, че това се случва. Между другото, нали, не е нужно някой да ми пуска пари или нещо такова. Просто ми става много интересно и реших да го спомена човека, защото все пак е първият човек, който го прави това нещо за канала. Благодаря. Иначе, само един лайк на видеото или дислайк, нали, дори да не го харесате, пак ми помагате на канала, тъй че важното е да има някаква интеракция с канала. Тъй че ако изобщо не харесате канала, не правете нищо. Нали, ако искате да ме накажете, ако го харесате, или лайкнете, или дислайкнете, или напсувайте нещо отдолу в коментарите, или кажете някоя хубава дума. Всичко помага за алгоритъма да се бута към повече хора, за всеки влак си има пътник. Ще се намери кой да ме гледа и да харесва видеята. Тъй, че няма проблеми. Добре, тръгнахме за кафе. Ето. Окей, чао чи. Чото и мод кафе, да. Окей. Có đường không? Không đường. Không sữa. It's okay? Okay. Không sugar. Đúng rồi. Bao nhiêu tiền? 15.000. 15 ngày. Sau thời gian trên, ban quản lý chợ Cồn đã tiếp tục đề nghị công ty quản lý và phát triển các chợ này giải quyết hồ sơ của bà Huỳnh Thị Thục và không Okay, so. Okay. Cảm ơn nhau. Thank you. Mấy làm nhai hả? Đúng rồi. Oh, look. Okay, come on. It's okay? Okay. И това общо, мили хора, какъв тайминг, само почва да вали. Ngon. Very good. Vietnamese coffee the best. Винаги го казвам, че е the best. Това си е истината за мен. Много ми харесва това кафе.
Направо съм пристрастен. Чисто без захар. 15 000 от левче. Вече за какво количество става въпрос. Верно има лед вътре. И това е от мене и от лудия Виетнам, от дивия Дананг. Погледнете на какво място сме. И до следващото видео. Чао!